Лягаш си уморен, но сънят не идва. Или се будиш посред нощ без причина. Проблемите с съня често се свързват с стрес или напрежение, но понякога истинската причина е по-дълбока – липсата на ключови витамини и минерали. В това видео ще разбереш кои хранителни вещества наистина подпомагат релаксацията на тялото и могат да помогнат за по-спокоен и качествен сън. Как дефицитите влияят на съня? Сънят не зависи само от навиците ни или нивото на стрес. Много често качеството на съня е пряко свързано с това дали организмът получава необходимите хранителни вещества. Нервната система разчита на витамини и минерали, за да регулира процеси като отпускане, производство на мелатонин и баланса между напрежение и спокойствие. Когато има дефицити, този баланс може да се наруши. Например, липсата на магнезий може да затрудни отпускането на мускулите и нервната система, а недостигът на определени витамини от група Б може да повлияе на производството на невротрансмитери, които регулират съня. Има и признаци, които подсказват, че проблемът може да е хранителен. Често събуждане през нощта, трудно заспиване, усещане за неспокоен сън или събуждане без чувство за отпочиналост могат да са сигнал, че организмът не получава всичко необходимо. Когато тялото има нужните хранителни вещества, нервната система функционира по-балансирано, което създава условия за по-дълбок и възстановяващ сън. Основните витамини и минерали за по-добър сън. Качественият сън е основата на доброто здраве, енергията и психическия баланс. Освен навиците и вечерната рутина, голяма роля играят и определени витамини и минерали, които подпомагат естествените процеси на отпускане и заспиване. Един от най-важните е магнезият, често наричан минералът на релаксацията. Той подпомага нормалната функция на нервната система, помага на мускулите да се отпуснат и намалява усещането за напрежение. Когато нивата му са достатъчни, тялото по-лесно преминава в състояние на спокойствие, което улеснява заспиването. Витамин B6 също играе ключова роля, защото участва в синтеза на невротрансмитери като серотонин, който от своя страна е необходим за производството на мелатонин, хормона, който регулира съня. При оптимални нива на витамин B6, организмът може по-лесно да поддържа естествения си ритъм сън-бодрстване. Витамин D е друг важен фактор, който често се подценява. Той влияе върху вътрешния биологичен часовник и е свързан с качеството и продължителността на съня. Недостигът му често се асоциира с по-неспокоен сън и по-често събуждане през нощта. И разбира се, мелатонинът, хормонът на съня. Той се отделя естествено от организма, когато стане тъмно и сигнализира на тялото, че е време за почивка. Когато нивата му са балансирани, заспиването става по-лесно, а сънят е по-дълбок и възстановяващ. Комбинацията от магнезий, витамин B6, витамин D и оптимален синтез на мелатонин създава условия за по-спокоен и качествен сън. Поддържането на добър баланс на тези вещества може значително да подобри начина, по който се чувстваме както през нощта, така и през деня. Как да приемаме правилно витамините? За да имат максимален ефект витамините и минералите за сън, е важно не само какво приемаме, но и как го приемаме. Правилният подход може значително да подобри резултатите и да помогне на организма да реагира по-добре. Времето на прием е ключово. Магнезият обикновено се приема вечер, тъй като подпомага отпускането на нервната система и подготовката на тялото за сън. Витамин B6 може да се приема по-рано през деня или вечер, в зависимост от формата и индивидуалната поносимост. Витамин D най-често се препоръчва сутрин или по време на хранене, защото участва в регулирането на биологичния ритъм. Много от тези вещества могат да се комбинират, тъй като действат синергично. Например, магнезий и витамин B6 често се използват заедно, защото подпомагат нервната система по различни начини. Важно е обаче да се спазват препоръчителните дози и да се избягва прием без нужда. Що се отнася до ефекта, при някои хора подобрение може да се усети още в първите дни, но в повечето случаи са нужни няколко седмици,
за да се постигне по-стабилен резултат. Постоянството е ключово, когато става въпрос за баланса на организма. Допълнителни навици за по-спокоен сън. Освен витамините и минералите, ежедневните навици играят огромна роля за качеството на съня. Малки промени в вечерната рутина могат да помогнат на тялото да се отпусне и да се подготви за по-спокоен и дълбок сън. Създаването на спокойна вечерна рутина е първата стъпка. Това може да включва намаляване на стреса чрез лека разходка, топъл душ, четене или дихателни упражнения. Когато мозъкът получава сигнал, че денят приключва, той по-лесно преминава в режим на почивка. Светлината също има ключова роля. Синята светлина от телефоните и екраните потиска производството на мелатонин и може да затрудни заспиването. Затова е добре, поне час преди лягане, да ограничим използването на устройства и да създадем по-мека и приглушена среда. Храненето е друг важен фактор. Тежките и обилни хранения късно вечер могат да натоварят организма и да нарушат съня, докато по-леката вечеря няколко часа преди лягане подпомага по-доброто заспиване и по-спокоен нощен сън. Когато комбинираме правилните навици с балансиран начин на живот, създаваме най-добрите условия за възстановяващ и качествен сън. Кога е добре да потърсим специалист? Понякога проблемите с съня не се решават само с промяна в навиците или прием на витамини. Ако безсънието продължава седмици наред, ако се събуждаш често през нощта или се чувстваш хронично уморен, дори след достатъчно сън, това може да е знак, че организмът има нужда от по-задълбочено внимание. В такива случаи е добре да се консултираш с специалист, който може да помогне да се открие истинската причина и да се намери най-подходящото решение. Ранната реакция често води до по-бързо възстановяване и по-добро качество на живот.